Ако се виждаш в тази история, не си сам. Има изход. Хазарт, кражби, затвор. Иван. Между две присъди. Иван излиза от затвора в четвъртък сутринта. Дават му 50 евро, дрехите от влизането и билет за автобуса. Спирката е на 200 метра от казино. Единствената познатост. Казиното е топло. Знае как работи. 3 години в затвора е мечтал за това. Не за жена, не за майка си, а за машините. За звука им. Влиза с 50 евро. Накрая на деня е с 0. Звъни на майка си. Тя чака вече от 3 часа. Защо влезе Иван? Открадна за първи път на 24-ти, за да плати дълг към хора, на които не се дължи. Взе телефони от магазин. Хванаха го за 3 дни. После условното свърши с нова кражба. Апартамент. ДНК. 3 години ефективно. В затвора не залага, просто мисли за залаганията. Вторият кръг. 3 месеца след излизането, 40 000 лева дълг. Взимал назаем от всеки. Залагал онлайн с телефон на майка си. Тя открива извлеченията и го изгонва. Правилно постъпва. В приют. Психолог, жена на 50. Тя не го лекува, просто го слуша. Иван никога не е бил слушан от жена, без да му иска нещо в замяна. Излизаш от затвора и хората ти казват: сега живей нормално. Но нормалното никога не съм го знаел. Иван е на 31. Не е крал от 26 месеца. Не е залагал от 14. Работи като охранител. Пазе хора от това, за което аз влязох.